И здравейте хора, днес ще играем парти апдейта на 99 нощ в гората. Утре днеска съм на най-тъпия ми сетъп. Дано... Иво Шамара. Не джойнам. Той не ми е приятел, той ми е баща. Ще чакаме сега 3 минути. Се върна след 3 минути. Тук чака, може да се абонирате за Евин Дракела, защото с него може да имаме ново видео утре, може би, не знам. Утре сме се поредили с един мой приятел и Евин Дракела да играеме на 99 нощ в гората и мисля... Не, 99 нощ в гората. Че забравих какво беше. Една игра, дето трябва да караш една кола, има един човек, братлето, ние го наричаме братлето. Той се опита да направи днеска видеоклип, но не успях, защото трябва да е под 15 минути. И така, чакаме. Сега се връщам след 3 минути. Чао! Хора, ще ви кажа, че ще прави Майнкрафт поредица, което му очаквате след няколко седмици. Как бе? Оф. Хора, почна парти апдейта, почвам да играя. Да знаете, ще ви се видим като зареди картата. Хора, върнах се тук с баща ми и то някакъв непознат. Като почнем играта се видиме. Започнахме. Да знаете. Малко ми се бъгнаха. Не съм се бъгнали. Просто забравих, че се складирват. Да започваме. Няма да си слагам маска, защото ако си... такова шапка, защото ако си сложа шапка, ще ми се махне евруската глава. Понеже това не е такова лице, не е коса, такова глава, маска. Да и това по-добре да стаковам това и да си пазва просто вълската глава. Да не остана популярен поне от вълската глава. Хихи. В кръга на шегата. Сега съм тук при детето и мисля го свобода с тези 4 фая бутилки. Някъде има един, дет не е горен. Къде е той? Я не знам. Откъде си, бе? Айде да вземе детенцето. Някаква крипи музичка се пусна и ми даде толкова варели. Как да ги зане... Добре, връщам се сега след малко. Де да знам? И аз не знам какви са варели. И дърва пусна. Аз някакви двойни варели пусна. Да, де. Колко желязо. Майко. 150 желязо имаме! Колко желязо! Какво се случва? Моля хора, кажете ми какво се случва! Хора, даваха ни, ей това ми давах сега. Ей това дропнаха. Много вкусно, много храна да. Мисля го използвам. Да вие какво отправи. 3, 2, 1. Това колко храна ми върна, бе. И ми даде админ сак. Да, даде ми и админ флашинг. Май, това ме заслепя.
Админ тайминг! Моля! Какво се случва в тази игра, бе? Това да може да става в реалния живот. Това да може да става в реалния живот. Моля! Аз си прибера храничката, да си я паза. Хора, намерих нещо ново. Някакви рози. Чакай малко. Какво се правят тези рози, бе? Да не трябва да ги щупа. Какво казваш? Трябва май да щупа розите. Някой да ми каже. Някой да пише в коментарите какво трябва да правя с розите. Не знам какво да правя с розите. Да ги чупа или какво да правя. Моля, кажете ми в коментарите. И хора, вижте ми моите всички животни, дето придобих. Една мечка само. Какво е това, бе? Че го събера. Си го сложа в крафтинг тейбъл. Буквално заби натате цялата игра. Хора, вижте лоухак сега. Успя ли да влезеш? Дава ли ти yes и no? Ако ти дава, натисни yes. Да, и се спалнеш тук. Колко вър? Да, ми дано. За какво ти дава? А? Жалко, не мога да влезеш. Без баща ли сме вече. Понеже го изхвърля от играта. Напишете долу хаштаг W баща ми. Бандитка. Безплатна бандитка, не бих я. Не бих отказал безплатна бандитка. Чете, мога имам. Какво имам, бе? Буквално си изгубих цялото дърво за ограда. Желате, ако обичате да се мръднете, че малко ми бъквате играта. Животните са отвратителни. Бъгват ми играта, Хора, просто ми са това да направя. Най-лесният начин. Недалевкът не ме дърсува. Leonardo Chicago! Хора, гледах малко по животните и видях, че аз сега в момента умирам. Взех и изядох 2 стека без да искам на един. Видях, че едно от животните се казва Тако. Да, ето вижте, казва се Тако. А другото се казва се... къде беше това? Смокей. Блазе. Чара. Мамп. Бандит. Хора, в момента спална 2 руби честа. Сега ще ги отворим, не знам дали се казва така. Резачко. Не ми трябва. Вече имам далко на безплатна преди малко. Мога да срежа това! Пара да срежиме, ще мина малко време. Тук режа това дърво, може да се абонирате за канала и за Евин Дракела отново, когато го казвам. Да се абонирате за Евин Дракела, че той гони 100 абоната и иска да достигне тази цел. Днеска е качил нов шорт, дето го казва, че иска да стигне тази цел и всички български ютубъри искам да ги се абонирате за тях. От тях научавам тези работи. Да знаете.
от тях. Да събирам тук дърво. О, не, братлето умря, сега трябва да отивам до него. Сега трябва да чакам 5 часа, докато отида до него. Братлето се живи от само себе си и вижте къде се спалва. Ха-ха. Хора, сприраднахме нощта, понеже имам животни, които ме защитават. Атакуват ли ме тези котисти, брат, животните само го убият на един удар. I'm going to play with this wax costume for you all. For I'm Warner. Тамачета. Хора, мисля, че до тук ще бъде това видео, понеже след 20 секунди ще пуснат диамантите. Аз нямам толкова памет. Мисля до тук да бъде това видео. Ето новия апдейт. Сега ще го гледаме заедно. Нещо правят. Какво правят тези колцисти? Не знам, дето преди малко ги пребих. Водичка! Това да не е новия предмет. Или нова професия, кой знае. Почна да вали. Нарочно почна да вали заради това. Какво е това дърво, бе? Това е гигантско дърво. Нещо друго. Езерце. Казвам езерото и какво? Не ми казвай, че вече имам нов предмет. Ще е всяка игра. И трябва да си помня на вода, вече ще имам още едно нещо. Не! Какво бе? И специалната вода. Умря. Да, както си помислих. И до тук ще бъде този епизод, да знаете. И goodbye! Абонирайте се на мене, лайквайте, коментирайте, абонирайте се за Евин Дракела за мене. Чао! И до друго видео, дето ще играем с Евин Дракела. Айде!